Добър вечер с новините на местен канал Кейбъл Тел Кърджали. Акцентите на 8 април. Край Хасковското село Горски извор протестираха днес млекопроизводителите от Южна България. Обновената сграда на Държавния архив в Кърджали отвори врати. По повод предстоящите великденски празници, инспекторите от Държавен ветеринарно-санитарен контрол към Националната ветеринарно-медицинска служба започват масови проверки. Край Хасковското село Горски извор протестираха днес млекопроизводителите от Южна България. Поредният протест е срещу политиката на правителството в сектор земеделие. Фермерите блокираха международния път от Пловдив за Капитан Андреево. В акцията участие взеха производители от районите на Хасково, Кърджали, Стара Загора и Пловдив. Протестиращите фермери блокираха международния път от Пловдив за Капитан Андреево. Те са недоволни от политиката на правителството в сектора земеделие и отправят своите упреци към министър Валери Цветанов. Според Бойко Синапов, аграрният министър не е изпълнил исканията, договорени с стопаните още при протестите на производителите миналото лято. Като най-голям проблем в момента недоволните фермери посочват липсата на пазари за животните. 2 седмици преди Великден цената на пазарите на килограм агне е между 3 и 4 лева, което не удовлетворява производителите. Към това те прибавят и слабото търсене на месо и дъмпинговия внос от Румъния. Държавният архив в Кърджали официално отвори врати отново вчера. След продължителен ремонт на съществуващата стара сграда, сега документите вече са в съвсем нови помещения, които са съобразени с изискванията за съхраняването им. Въпреки продължителната работа по ремонтирането на старата сграда на архива в Кърджали, сред съхраняваните документи няма такива, които да са повредени. Можем да кажем, че в нашия архив нямаме случаи на унищожен или силно увреден документ до степен нечетливост, неизползваемост. Документацията, която е във фондовете на Държавния архив, не са само документи. Към момента възлизат на над 180 000 броя архивни единици. Това са архивните единици от държавните учреждения, организации и предприятия и партийните архиви. Знаете, че сме приели и партийни архиви. Този на БЗНС, както и на БКП, както и на Народен съюз за имаме документи. Държавният архив пази не само документи, които представляват интерес за историците, но и такива, които са от полза на всеки един гражданин. По повод предстоящите великденски празници, инспекторите от Държавно ветеринарно-санитарен контрол към Националната ветеринарно-медицинска служба започват масови проверки за спазване на изискванията при производството, транспортирането, съхранението и продажбата на яйца и агнешко месо. Ще бъдат проверени производители, предприятия, складове, търговски обекти и заведения за обществено хранене в цялата страна. В помещенията на производителя и до продажбата им на крайния потребител яйцата трябва да се съхраняват чисти, да нямат неприсъщ за тях мирис, да са ефективно защитени срещу удар и да не попадат под пряка слънчева светлина. Те трябва да бъдат доставени на потребителя най-много за 21 дни от датата на опаковането им и могат да бъдат съхранявани най-дълго до 28 дни след снасянето. Яйцата в търговската мрежа трябва да са придружени с съответните документи за произход, да са маркирани с номера на производителя или центъра за опаковане, а върху опаковките им трябва да е отбелязан минималния срок на трайност. Агнешкото месо трябва да се добива, съхранява и транспортира при подходяща температура и съобразно хигиенните изисквания. То трябва да е придружено с документи за произход, а върху него се поставя и идентификационен печат с информация за държавата, в която е произведено, и за номера на предприятието, който трябва да е четлив. Инспекторите от Държавен ветеринарно-санитарен контрол припомнят, че е забранена продажбата на храни от животински произход на открито. Днес, 8 април, е Международен ден на ромите. Това е празник на една от най-големите малцинствени групи по света. На 8-12 април 1971 година в Лондон се провежда първият цигански конгрес. Целта му е да се обединят и систематизират усилията на международното циганско движение, както и да се привлече вниманието на световната общественост върху проблемите на винаги намиращите се в малцинствена позиция цигани – образование, бедност, сегрегация. На срещата са приети общи цигански химн и знаме.
Химнът е песента «Джалем, джалем» на Жарко Йованович от 1969 година. Знамето изобразява синото небе, зелената земя и червеното колело на постоянното движение. Съветът на Европа обяви първия ден от Конгреса, 8 април, за Международен ден на циганите. И вече близо 40 години се потвърждава, че европейската общественост не просто от куртоазия е взела такова решение. От пролетния април на 1971 година започва процес на пробуждане на тази уникална етническа общност, началото на истинска циганска пролет. Следва криминалната хроника. Двама са задържани в районното управление на МВР в Кърджали за разбиването на апартамент и кражба на пералня. Тъжителят е съобщил в управлението, че в периода от 2 до 7 април входната врата на къщата му в областния център е разбита и липсва пералня машина. При проведените издирвателни действия, полицаите от районното управление на МВР са установили двамата извършители – Ю.А. на 23 години и съучастника му Р.И. на 37 години. Откраднатата техника била предадена на пункт за вторични суровини. Открита е и е иззета. Съучастникът в извършването на престъплението е изтърпявал многобройни присъди за кражби. По случая е образувано досъдебно производство. Нова активизация на измамници по телефона е регистрирана напоследък в Кърджали. Десетки граждани са получили обаждания с познатия сценарий за участие на техен близък в катастрофа, който е задържан и за освобождаването му трябва да се плати определена сума. Полицията се обръща за пореден път към гражданите да не изпадат в паника при подобен сигнал, да направят опит да се свържат с близките си и да се обадят в полицията. В никакъв случай непотърсените по телефона с искане за пари да не предават суми на непознати лица. На прокурор за кражба на бензин по приключено досъдебно производство в районното управление на МВР в Момчилград е предаден А.И. на 26 години. Сигналът, че от бензиностанция в града се извършва кражба, бе подаден в управлението на 10 февруари. Изпратените полицаи откриха на място метална тръба, пълна с 15 литра бензин. При извършените издирвателни действия още същия ден бе задържан А.И. Материалите са с мнение срещу лицето да бъде повдигнато обвинение пред съд. Това беше всичко от нас. Дежурният екип ви пожелава приятна вечер.